Здравейте! Сега ще ви кажа как да си направите ето това таблет за куклата. Ето, вижте го. Той отзад може да си нарисувате нещо. Добре. Взимате първо едно картонче от рула може. Ето така трябва да изглежда едно картонче просто. Взимате фолио от прозрачно. В моя случай е от един бомбон. Ето вижте. И взимате ето това. Картинка. Аз ще използвам ето тази. Това ще използвам. И това ще ви са нужните материали. Добре. След като изрежете ето картинката, готова и изрязана, взимате ето това картона. Слагате го и трябва да залепите това. Първо го взимате и го намазвате с лепило. Ето, вече го намазах с лепило. Взимате картинката и залепяте. Хубаво притиснете, за да залепи добре. Трябва да изчакате една минутка, за да залепне хубаво и не слагайте много лепило, иначе хартията може да се прокъса. Ето вижте какво се получава след като го отрежете. Ето това е отзад. Ако нещо е изрязано криво, трябва да го поравните. Добре. И сега взимате станьолчето и го слагате, така, го намазвате с лепило. След като го намажете с лепило, взимате това и го залепяте. Ето така. Го залепяте. След това изчакате една минутка и изрязвате. Ето това се получава след като изрежете. И имате вече готов таблет. Така изглежда като истински. Ето и този. И така направих два таблета. Много е лесно, може и ви да си направите, стига да имате материалите. Картинките могат да са по ваш избор, въобще не е задължително да са такива, каквито вие си ги изберете. Ако клипа ви е харесал, дигнете thumbs up. Ако искате, се абонирайте, коментирайте и довиждане.